е тази фаза, като я откача от тук и ще му я подам тук, обаче ще го захраня от тук. По принцип имаме наредба за електробезопасност в държавата с ток до 1000 вата и мисля, че е забранено да се правят такива мощчета. Тук колко неща са забранени, мими. Сега. Въпросът е, че мулата ма дразни там горе и няма да има къде от друзи да я фана. И от тук мога да я фана. Обаче първо искам да взя този кабел, дето съм го накарал до тук. Кой ще прави? Ти ми свети по-хубаво. Това е фаза, но тук е нова. Добре. Това нещо, дайте ми къде ми тиха какво е. Нещо. Дръж. По-далеч ръцете от мене. Светла, обикновено да слезеш долу и да видиш дали не само бранчия, но дали заслужда.